Добре, нека се захващаме с една много важна тема. Как да си върнем енергията и жизнеността? И ще го направим с помощта на нещо, което често подценяваме, а е невероятно мощно – храната. В този анализ ще видим няколко ясни и най-важното – практически стъпки. Ами да, този въпрос тук. Познато ли е онова усещане, когато всяка сутрин е едно такова мъчение да се стане от леглото, а следобедите са просто една безкрайна борба с прозявките и липсата на всякаква концентрация. За много хора това е ежедневие. Ето и кои са често срещаните признаци. Хронична умора, нулева мотивация, дори либидото страда. Загуба на мускулна маса, мозъчна мъгла, това усещане, че просто не можеш да мислиш ясно. И знаете ли, много често ги отписваме. Казваме си, стрес, много работа, остарявам. Но интересното е, че когато всички тези неща се съберат, те може да сочат към един единствен, много често пренебрегван виновник. И ето го, пренебрегваният виновник – ниският тестостерон. Всички тези симптоми са абсолютно класически признаци. И това е проблем, който е много, ама много по-често срещан, отколкото си мислим, но рядко се диагностицира. Добре, да видим сега каква е причината за тази постоянна умора. Каква е връзката? Нека да свържем точките и да разберем как тези симптоми, които на пръв поглед изглеждат несвързани, всъщност имат една и съща хормонална първопричина. Този цитат тук го казва много добре. Хроничната умора и липсата на мотивация не са просто част от кризата на средната възраст. Те често са директен симптом на нисък тестостерон. С други думи, това не е просто в главата. Усещанията имат съвсем реална физическа основа. И най-добрата новина е, че на тази основа може да се повлияе. И ето тук идва големият ни таен съюзник – храната. Това е централната идея, около която ще се въртим. Храната е, може би, най-мощният инструмент, с който разполагаме, за да оптимизираме хормоните си. Добре, време е да разбием един огромен мит. Холестеролът. Години наред го сочеха с пръст като големия враг. Но истината е, че без него сме загубени. Вижте определението. Той е основният градивен елемент за абсолютно всички стероидни хормони, включително и тестостерона. Той е суровината. Без туха не можеш да построиш къща, нали? Нека да видим как точно става това. Пътят е всъщност доста прост. Първо, консумираме здравословни мазнини. Второ, тялото ни ги използва, за да произведе холестерол. Трето, този холестерол се превръща в основния градивен елемент. И четвърто, резултатът. Нивата на тестостерон се оптимизират. Виждате ли, всичко започва от чинията. Тази аналогия е просто перфектна, за да разберем разликата. Значи, имаме добър и лош холестерол. Мислете за HDL, добрия, като за екипа за почистване. Неговата работа е да минава и да събира всичкия излишен боклук от кръвта. От друга страна, LDL, лошият, е като камион за доставки. Той е нужен, но когато камионите станат твърде много, стават задръствания и катастрофи по пътищата. В нашият случай плака в артериите. Просто е, нали? А сега нещо много важно. Вижте това число. Под 20%. Научните изследвания са категорични. Диети, в които мазнините са под 20% от калориите, често водят до сериозен, ама наистина сериозен спад в нивата на тестостерон. Логично е, тялото просто няма достатъчно суровина, за да работи. И сега най-интересната част. Преминаваме към конкретните действия. Ето ги 7-те храни, които ще ни дадат повече енергия. Номер 1, разбира се, цели яйца. И тук говорим за цялото яйце, особено жълтъка. Не го изхвърляйте. Той е буквално златния стандарт за хормонално здраве. Пълен е с холестерол, пълен е с витамин D. Това са основните тухлички, от които тялото ни се нуждае, за да строи. На второ място мазната риба. Сьомга, скумрия, каквото ви харесва. Защо е толкова важна? Заради омега-3 масните киселини. Помислете за тях като за пожарникарите на тялото. Те се борят с възпалението. А хроничното, постоянно възпаление е един от най-големите убийци на тестостерона. Номер 3. Стридите. Да, имат си легендарна слава на афродизиак. И се оказва, че има много сериозна причина за това. Те са просто бомба от цинк. Няма друга храна с толкова много цинк. А този минерал е, абсолютно критичен за производството на тестостерон. Четвъртото ни оръжие е телешкото месо. Но тук има едно «но». Говорим за качествено месо, идеално от пасищни животни. То ни дава две неща в едно.
Още цинк, който е много лесен за усвояване и здравословни наситени мазнини. Това е една наистина мощна комбинация, хем за енергия, хем за производство на хормони. Номер 5. Авокадото. Това не е просто модерен плод, а истинска кремообразна електроцентрала. Пълно е с полезни мононенаситени мазнини. Но има и един тайнен коз – минералът бор. Изследванията показват, че той помага да се увеличи така нареченият свободен тестостерон. Това е активният тестостерон, който всъщност върши работата в тялото. О, да! Зехтинът екстра върджин. Течното злато на Средиземноморието. Има причина хората там да са толкова жизнени. Проучванията са доста учудващи. Оказва се, че мононенаситените мазнини в зехтина директно, така да се каже, говорят на клетките в тестисите и им казват: «Хайде, момчата, произвеждайте повече тестостерон». И за финал, номер 7 – тъмнозелените листни зеленчуци. Спанак, кейл, колкото по-тъмнозелени, толкова по-добре. Те са пълни с магнезии, а магнезият, подобно на бора от авокадото, помага да имаме повече свободен и активен тестостерон в кръвта. Той прави тестостерона, който вече имаме, много по-ефективен. И ето го целият ни инструментариум, събран на едно място. Цели яйца за суров материал, мазна риба за борба с възпалението, стриди и телешко за цинк, авокадо и зехтин за полезни мазнини и стимулация, и листни зеленцуци, за да направим всичко по-ефективно. Страхотен набор, нали? Сега, много е важно да се разбере нещо. Храната е абсолютно ключова, но тя е само едно парче от пъзела. Трябва да погледнем цялостната картина. Помислете за здравето си като за стол с 4 крака. Единият крак е храненето, за което говорихме, но за да е стабилен този стол са нужни и другите 3. Това са движението, особено силовите тренировки, качественият сън, поне 7 часа, и управлението на стреса. Махнете дори само един от тези крака и целият стол се клати. Добре, теорията е страхотна, но как изглежда всичко това на практика? Нека да видим един примерен дневен план за действие, който може да се започне още утре. Ето един супер прост пример. Закуска – 3 цели яйца с авокадо. Бум! Старт на деня с правилните мазнини. Обяд – една голяма салата с спанак, малко телешко и щедър дресинг с зехтин. И за вечеря – печена сьомга с малко броколи. Виждате ли? Не е сложно, супер вкусно е. И работи. И така, стигаме до финала. Ключовия въпрос. Не е нужно да се променя всичко изведнъж от днес за утре. Това никога не работи. Но дори една единствена малка промяна, например да се смени зърнената закуска с няколко яйца, може да има огромен ефект с времето. Така че въпросът остава, и то е най-важният, коя ще бъде първата малка, но значима промяна?